Здравейте! Аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion. Тази вечер сме на 10-то юбилейно издание на Annual Business Awards, където ще бъдат отличени успехите на българските компании не само у нас, но и по света. Продължавайте да гледате, обещаваме да бъде много интересно. Камерата на Code Fashion застава и Патриция Кирилова. Патриция, здравей! От изключителна радост е да те видя отново. Искам първо да те попитам как се чувстваш тази вечер. Ами както би трябвало да се чувстваме след толкова много празници и хубави моменти. Сега е време малко да поработим след толкова почивни дни. Надявам се гостите ни да са в настроение, отпочинали и да направим един хубав празник на бизнеса. 10-то юбилейно издание на Annual Business Awards. Кажи ни, какво си ни подготвила тази вечер и какво се очаква да видим? Тази вечер имаме и нови категории, които досега не са връчвани по време на тези събития. Освен традиционните награди за общини, които подпомагат развитието на регионите, ще видим община Бургас, Казанлък и малката община Родопи, която настигна София по разрешителни за строеж, обаче първа прираст на населението, с което изпреварва доста големи общини. И сме събрали наистина такива от участници, които правят огромно впечатление, предизвикват и медиен и обществен интерес. Ние искаме да покажем добрите примери, защото на фона на скандалите в държавата се оказва, че има хора, които работят и създават продукт, обществен, високо и ценен продукт, който е признат и на международно ниво. Ще видим и компании, които са постигнали международно признание с серия от награди от европейски форуми, подобни награди като нашите, но те пък са много по- широко представени от много повече фирми и компании от различни държави. Ще видим и българи, които са успели в чужбина и правят възможното българските фирми да излезнат и на чуждия пазар. Така че мисля, че добре нашите партньори, които направиха номинациите, направиха една безупречна селекция. И за нас като организатори е огромна гордост, че можем да бъдем заедно с такива хора в една зала тази вечер. Аз бих казала, че всички събития, които организираш, са изключително стойностни и също така грандиозни. От тук идват и следващият ми въпрос, да очакваме ли още такива събития скоро? Предстои една изненада за всички медии, които са наши партньори. В края на май, когато PR агенция VIP Communication има 18-ти рожден ден, ние ще даваме подаръци на всички медийни партньори, с които работим целогодишно. И с вас, разбира се, за вас сме приготвили също изненади. За Code Fashion, за Code Health и за Code Media Group. Защото без вас наше събитие до сега не е провеждано. Много благодарим за прекрасните думи и с нетърпение очакваме да видим какво ново си ни подготвила. А сега остава да се насладим на вечерта и да видим кои ще бъдат наградените. Заповядайте и се забавлявайте заедно с всички гости. Благодарим ти много. Камерата на Code Fashion вече е Младен Желев. Здравейте, аз имах удоволствието да ви връча вашата награда. Кажете ми, очаквахте ли и как се чувствате минути след спечелването ѝ? Здравейте, не очаквах наградата. Благодаря за журито за високата оценка, която получих. Разкажете малко повече и за вашия бизнес.
Занимаваме се с разработка на софтуер две основни направления. Едната е онлайн обучение, а другата е дигитализация на бизнес процеси. Базирани сме в Казанлък, там е нашия основен офис и сме една от големите фирми в региона. Звучи страхотно. Кажете ми, как избрахте точно тази сфера за развитие? Още от 15 годишен IT сектора ми е страст. Тогава започнах с първите хобби уебсайтове, олимпиади и стигнахме до бизнес. Значи определено това, което правите, го правите с огромна любов, защото го правите от толкова малък. И за това ви се получава според мен. Много благодаря за разговора. Пожелавам още много награди и много успехи за напред. Абсолютно, аз благодаря. Пред камерата на Code Fashion застава и Румяна Борисова. Здравейте! Първо, честито за наградата. Кажете ми, очаквахте ли я и как се чувствате след спечелването й? Здравейте! Точно тази награда винаги съм се надявала да имам. Това е най-ценната награда за нас от всички награди, които сме получавали. Надявах се да я получим, не съм я напълно очаквала. Лично за мен сферата, в която работите и се развивате, е много интересна. Разкажете малко повече за това и на нашите зрители. Ние се занимаваме от 18 години с басейни на българския пазар и правим басейни, ремонтираме басейни, продаваме басейни и всякакво оборудване за тях. Тук с мен са нашите партньори от 4 различни държави, от Германия, от Турция, от Франция и от Чехия. А как успявате да бъдете лидер на пазара вече цели 18 години? Какъв е ключът към това? Това е един вид постоянство и най-вече много дългогодишни партньорски взаимоотношения. Както сами виждате, аз благодаря на всички тях, че са днес заедно с мен. Благодарение на тях нашия бизнес е много успешен в България. Страхотно сте, много ви благодарим за разговор и продължавайте все напред и нагоре. И аз. До мен вече и Магдалена Гоцева. Здравейте! Първо, честито за наградата. Кажете ми, очаквахте ли я и какви са първите ви емоции? Здравейте! Не я очаквах. Това е втора награда за нас тази година. Не я очаквах. Изненадана съм много приятно, но все пак правим 20 години тази година. И това са едни много приятни подаръци за нас, тези награди и, разбира се, оценка на труда ни. Разкажете малко повече и на нашите зрители за това, с което се занимавате. Рим Рок България е фирма производител на изкуствени скали, щампован бетон, шлайфан бетон. Основната ни дейност са изкуствените скали. Наши неща може да видите в Зоологическа градина София, Природонаучен музей Пловдив, къде сме правили цялостна реконструкция, а точно сега в настоящия момент може да видите едни летящи острови в Сердика център в София, където докато пазарувате може да им се наслаждавате. Те са по проект на архитект Тилева и съм нещо уникално, тип аватар, във въздуха са и са наше дело. Звучи наистина много интересно. Не мога и да не ви попитам като една толкова успяла дама, според вас какъв е ключът към успеха и как устойчиво да се задържим на върха след като сме го стигнали? Това наистина е труден въпрос. Не знам къде е върха и колко сме устойчиви в тези, виждате, много променливи времена, нали, пример са ни политиците. Аз бих казала обаче, че вие сте на върха в това, което правите. Дано да е така. Вашата оценка е много важна за нас и благодаря за тези думи. Всеотдайност, любов и вяра в това, което правиш. Аз не се отказвам, много вярвам в себе си, в семейството си и всичко, което правя, е изпълнено с много любов. Много ви благодарим за разговора и отделеното време и пожелавам още много успехи за напред. Благодаря много, до нови срещи. До нови срещи.
Говорим си с Павел Михайлов. Здравейте, първо честито за наградата. Кажете ми, очаквахте ли я и как се чувствате минути след спечелването й? Благодаря. Чувствам се така, както трябва да се чувства човек с голям екип, който работи за развитието на общината и на бизнеса в общината. За мен е чест, че получихме тази награда. Една малка община, която има толкова напредък. Община Родопи е, може би, една от най-бързо развиващите си общини в цяла България. На първо място сме по механичен прираст на населението. Единствената община в Пловдивска област с положителен прираст на населението и една от петте в България с положителен прираст на населението. На второ място сме след Столична община по брой на разрешителни за строеж за ново жилищно строителство. На глава от населението сме в пъти напред. Така че ние се развиваме, опитваме се да развиваме и отношенията си с бизнеса, за да могат да се създават и работни места. Бих казала, че това, което правите, е наистина много значимо и уникално. Кажете ми, как избрахте тази сфера на развитие за вас? Първо, разположението на общината е много благоприятно. Нашата природа кара хората да си купуват имоти и да строят своя мечтан дом. От друга страна, на наша територия се намират единствения интермодален терминал в България, магистрала Тракия, летище Крумово, които са предпоставка за развитието на бизнеса. Така че ние се стараем да работим, успяваме за сега, надяваме се да продължаваме за напред и да развиваме община Родопи, която е едно прекрасно място за живеене за бизнес. Много ви благодарим за отделеното време и прекрасният разговор. Пожелаваме ви още много успехи и много награди за напред. Успехи на вас! Благодаря! До мен вече са Владислав Рушчев и Николай Спиров. Здравейте! Първо честито за наградата. Кажете ми, очаквахте ли я и как се чувствате след спечелването й? Благодарим ви. Чувстваме се развълнувани. И също времено ценим много преценката на журито, заради това, че не са останали незабелязани нашите усилия в 18 годишната ни дейност, която развиваме на територията на страната и извън страната, разбира се. Кажете малко повече и на нашите зрители за сферата на бизнеса, в която се развивате. Ние произвеждаме твърдосплавен инструмент за обработка на метал. Правим го от заготовка до финалния продукт и съответно се стараем да работим не само в България, но и извън България. Всъщност и това са един от голямата част на нашите продажби. За мен специално, казвайки за награда, беше много приятно, защото още преди 4-5 години учих в университет какво е CSR, пък сега я спечелих, ми е наистина много приятно. А какво ви накара да изберете точно тази сфера на бизнеса? Какво ни накара да изберем тази сфера? Основателя на UMT AD, господин Георги Рушчев, е завършил висшето си образование в тази сфера на икономиката. Съответно, през годините се занимавахме с търговска дейност, натрупахме доста опит, натрупахме контакти, натрупахме клиентска база в страната и извън страната. И следващата естествена крачка в нашето развитие беше да създадем собствено производство на монолитни твърдоспални инструменти. И така се зароди идеята и сме първото предприятие, единствено до момента, което произвежда монолитни инструменти в България. Много ви благодарим за разговора. Честито още веднъж за наградата. Пожелаваме много успех на вас и на целият ви екип. Благодарим ви. Всичко добро на вас. Благодарим.